Тук ще бъде светло. Един от основните акценти в кампанията за кмет на община Казанлък на Васил Самарски намери своето логично потвърждение в казанлъшкият район Люляк. Макар и почти в центърът на Казанлък, в близост до две училища, детска градина, многопрофилната болница и парк Тюлбето, кварталът няма нито една асфалтирана улица, няма канализация, като на част от къщите отходните води се изливат директно на улицата. До сега Васил Самарски бе един от хората в Казанлък, които активно подкрепяха политика за започване на реконструкцията в квартала. Затова казвам и поемам ясен ангажимент пред вас. 2 години и половина ние сме почти в конфликт заради вашия квартал между кмет и общински съвет. Всеки бюджет ние залагахме средства и залагаме, и това може да го видите навсякъде, за да се започнат конкретни действия в този квартал или в този район. Но то не може да бъде наречено по никакъв начин, защото първо това не са нормални улици. Второ, начинът по който живеете тук е от 18 век. Това не е нормално и не е обикновено, здравейте, пребиваване. Видяхме го всичко и затова Общинския съвет единодушно гласуваше средствата за този квартал. Уверявам ви, че това няма да продължи така. Тук ще бъде светло и това не е сложно да бъде направено, сподели в личен разговор с хората Васил Самарски. Без да ползва скъпи и показни кампании с концерти, той отдели от своята предизборна кампания пари, за да покаже символично, че проблемът с осветлението е много лесно решим. Много от присъстващите, дори и скептично настроените, нямаше как да не повярват, че техният район може да бъде светъл, че може да има асфалт, да бъде чисто и зелено. Давам ясен знак, че идвам при вас с воля да се справя с този проблем. Затова и поставих от средствата ми за кампания, които са ми предоставени, 3 лампи на тази тъмна улица, за да се види, че всичко е много просто. Това се случи за няколко часа днес, но от тук нататък, даже за 1 час ми казват, сложиха тези осветителни тела. Ще работя с добър екип, вече имам и много ясен човек, който ще работи в осветлението в Казанлък, и това е ето го. Млади инженери от Казанлък помогнаха на Самарски да изгради ясна и модерна визия за това общината да бъде светла, знак, че ролята на кмета е решаваща за промяната, за това, че не трябва да търсим чудеса, а да вярваме в хората, които вършат работа. Самия факт, че мобилизирах целият предизборен щаб, че сте включени в управленския ми проект като ясно послание, то аз поемам този ангажимент към вас. Гаранции не мога да дам никакви други, освен думата ми. Тези, които ме познават, знаят, че каквото съм започнал, съм го довършил до край. И имам ясното съзнание, че след като правя посланието, тук ще има асфалт, ще бъде светло, чисто и зелено за цялата община, то няма как да не започна от почти централната част на Казанлък, в която по законен, незаконен начин са строени сгради, и този въпрос така или иначе трябва да бъде решен. Васил Самарски обяви, че като кмет още до краят на годината ще възобнови провеждането на проектирането на канализацията в квартала, а още в първият месец като кмет заяви, че ще освети тъмният район, в който не може да влезе нито бърза помощ, нито пожарна. Жителите на район Люляк пожелаха успех на Васил Самарски в предизборната кампания и пожелаха съвсем скоро той да стане следващият кмет на Казанлък.